Здравейте! Аз съм Лили. Оставаме на тема глаголи. С две думи, какво знаем до тук? Глаголите имат 6 форми за всяко отделно лице в единствено множествено число. Можем да кажем какво действие се извършва или какво състояние съществува в момента. Тоест, изразяваме и разбираме глаголно действие в сегашно време. Да преговорим. Аз четам, ти четеш, той чете. Ние четем, вие четете, те четат. А сега да обогатим речника си с още няколко глагола. Имам. Аз имам, ти имаш. Идвам. Аз идвам. Ти идваш. Отивам. Аз отивам. Ти отиваш. Работя. Аз работя. Ти работиш. Вземам. Аз вземам. Ти вземаш. Чувам. Аз чувам. Ти чуваш. Виждам. Аз виждам, ти виждаш. Пътувам. Аз пътувам, ти пътуваш. Давам. Аз давам, ти даваш. Разбирам. Аз разбирам, ти разбираш. Спрежението на глаголите няма нищо по-различно от това, което вече знаете. Имам, имаш, има. Имаме, имате, има. А сега вие диктувайте. Отивам. Отиваш. Отива. Отиваме. Отивате. Отиват. Разбирам. Разбираш. Разбира. Разбираме. Разбирате. Разбират. А сега четете след мен тези кратки диалози. Какво имаш? Имам книга. Какво имаш? Имам книга. Какво имат те? Имат една идея. Какво имат те? Имат една идея. Какво имаме ние? Имаме нова кола.
Какво имаме ние? Имаме нова кола. Къде отивате? Отиваме на море. Къде отивате? Отиваме на море. Тя къде отива? Отива в университета. Тя къде отива? Отива в университета. Ти къде отиваш? Отивам на работа. Ти къде отиваш? Отивам на работа. Откъде идва той? Идва от Франция. Откъде идва той? Идва от Франция. Откъде идват те? Идват от болницата. Откъде идват те? Идват от болницата. Откъде идваш? Идвам от университета. Откъде идваш? Идвам от университета. Отлично! Да си припомним значението на новите глаголи. Имам, отивам, идвам, работя. Вземам, чувам, виждам, пътувам, давам, разбирам. Да прочетем тези кратки диалози. Опитайте се да ги запомните наизуст. В очния кабинет. Добър ден, докторе! Какъв е проблемът? Не виждам добре. От кога не виждате добре? От няколко месеца. Добър ден, докторе! Какъв е проблемът? Не виждам добре. От кога не виждате добре? От няколко месеца. Кабинет. Уши, нос, гърло. Добър ден! От какво се оплаквате? Какво казвате, докторе? Ясно, не чувате. Извинете, не ви чувам. Добър ден! От какво се оплаквате? К-
Какво казвате, докторе? Ясно. Не чувате. Извинете, не чувам. Говорите ли български? Разбирам малко, но не мога да говоря. Говорите ли български? Разбирам малко, но не мога да говоря. Утре идва президентът на фирмата. Какво иска? Иска да се срещне с теб. Какво говориш? Сигурен ли си? Утре идва президентът на фирмата. Какво иска? Иска да се срещне с теб. Какво говориш? Сигурен ли си? Да преговорим отново глаголите, които научихте. Имам, отивам, идвам, работя, вземам, чувам, виждам, пътувам, давам, разбирам. Използвайте глагола давам и допълнете изречения. Той дава интервю. Ти даваш отговор. Те дават разрешение. Вие давате обяснение. А сега използвайте глагола пътувам и довършете изречение. Как пътуваш до училище? Те как пътуват до работа? Ние пътуваме много из страната. Защо ти не пътуваш с твоите колеги? А сега използвайте глагола виждам и попълнете изречението. Аз вече виждам гарата.
Той вижда добре в тъмното. Ние виждаме табелата. Виждаш ли нещо пред къщата? А сега да си припомним отрицателната форма на глагола. Тя се образува с малката дума не. Ето така. Не искам. Използвайте глагола чувам в отрицателна форма и допълнете изречението. Вие не чувате телефона. Ти не чуваш добре. Тя не чува звънеца. Те не чуват този шум. Въпросителната форма на глагола се образува с частицата ли. Искаш. Искаш ли? Използвайте глагола вземам, за да образувате въпросителни изречения. Той взема ли уроци? Ние вземаме ли тази книга? Те вземат ли отпуска? Ти вземаш ли тази папка? Конструкцията при отрицателен въпрос беше следната. Ти не искаш ли? А сега използвайте глагола работя, за да съставите изречения с отрицателен въпрос. Ти не работиш ли вече във фирмата? Вие не работите ли с тези партньори? Те не работят ли на пълен работен ден? Аз не работя ли по този проект? А сега прочетете с мен следните кратки диалози. Здравей, Мира, какво правиш? Отивам на работа. А Стефан какво прави? Отива в университет. Здравей, Мира, какво правиш? Отивам на работа. А Стефан какво прави? Отива в университет.
ден, колега! Откъде идвате? Идвам от банката. А вие? Аз идвам от данъчната служба. Значи идваме от една и съща посока. Добър ден, колега! Откъде идвате? Идвам от банката. А вие? Аз идвам от данъчната служба. Значи идваме от една и съща посока. А сега нещо важно и интересно. Глаголът имам образува отрицателната си форма по-особено от останалите глаголи. Отрицателната форма на имам не се образува с частицата не, а се изразява с съвсем друг глагол, който има отрицателен смисъл. Имам, нямам. Аз нямам, ти нямаш, той няма. Прочетем заедно тези кратки диалози. Имаш ли малко време? Не, за съжаление нямам време. Имаш ли малко време? Не, за съжаление нямам време. Имате ли някакви други идеи? Нямаме други идеи. Имате ли някакви други идеи? Нямаме други идеи. Те дали имат нещо против? Не мисля. Нямат нищо против. Те дали имат нещо против? Не мисля. Нямат нищо против. Искам да ви кажа и още едно много важно нещо, свързано с глаголите в българския език. И по-специално с отрицателните изречения. Ако сте се потрудили да научите, че в английски може да има само една отрицателна дума в едно изречение, сега трябва да забравите това правило. На английски казваме I have no time or I don't have any time. На български казваме Аз нямам никакво време. Две отрицателни думи. Нямам и никакво. Те не си пречат изобщо. Събирането на две или повече отрицателни думи в едно изречение е напълно допустимо. Ето няколко примера. Те не чуват нищо. Ние не виждаме никого. Тя не отива никъде. Съжалявам. Не разбирам нищо. От никъде не идва автобус.
Те не чуват нищо. Ние не виждаме никого. Тя не отива никъде. Съжалявам, не разбирам нищо. От никъде не идва автобус. А сега ще се упражните с превод от английски на български. Имайте предвид, че българското сегашно време обединява ситуациите в английския, в английското сегашно време просто и продължително. Тоест, използвайте спокойно сегашното време, което вече знаете, във всякакви ситуации, свързани с момента на говорене. Имаш ли малко време? Ние отиваме на море. Той идва от Франция. Не чувам добре. Не виждам нищо. Вие пътувате много. Разбирам български малко. Говоря български добре. Тя дава интервю. Те вземат уроци. Отлично! Спираме до тук, за сега. Приятна почивка. До утре!